Кметът на Шумен Любомир Христов ще има премиен ден на 27 февруари понеделник от 14 часа в зала 203 на Общинската администрация. По същото време в кабинетите си граждани ще приемат и заместник кметовете Татяна Костова, Русица Антонова, Светлана Маркова, Найден Косев, Боян Тодоров, секретарят Диан Димитров и главният архитект Димитър Кръстев. На 27 февруари също от 14 часа в зала 317 приемен ден ще има и председателят на Общинския съвет в Шумен Асия Спарухова. Записвания за приемния ден на кмета, заместник кметовете, секретаря и главния архитект се правят на телефон 054 857 771.